Здравейте, скъпи зрители на рубриката Lifestyle в подкаст Марица. Аз съм Виолета Райкова, а това е моя колега Християн Тодоровски. Днес на гости ни е Мис Силикон 2023, Карина Танасова. Преди нашият разговор не забравяйте да се абонирате за нашия канал и ако ви допадне видеото, да оставите по един лайк. Приятно гледане! Здравей, много ми е приятно, че при нашата покана и сме в студиото на Марица подкаст. Здравейте, на мен много се радвам, че съм тука, че ме поканихте, че си дойдох в Пловдив. Тъй като ти си носителка на титлата Мис Силикон, как реши да се запишеш на конкурса, изобщо да се явиш на такъв тип? Ами то винаги ми е било мечта, аз имам не само един конкурс от гърба си и просто реших първоначално след Леди България, тъй като съм спечелила Леди България миналата година и реших, че се пенсионирам официално. Обаче тази година ме поканиха да участвам и айде, още една коронка за шкафчето ми, няма да е излишна. А това е престрастяващо ли? Да, много. Сцената е много престрастяваща. Включително многото. Това е толкова адреналина по-скоро, защото той се дига супер много адреналина по време на този конкурс. Подготовката за този конкурс. Всичко е много хубаво. Поне за жена, която обича да излиза на сцена. Не, всеки. Не е за всеки. Определено не е за всеки. От хората казват, че тези конкурси са корумпирани, платени. Има ли нещо такова всъщност? Цял живот е говорил за такива конкурси. Не. Аз си спечелих, защото просто си бях най-хубава. Но не, няма такова нещо. Разбира се, че няма. Има ли промяна обаче след като си спечелила? О, да, аз сега ме канят на различни места и сега на 13-ти ще участвам в едно голямо модно шоу в Маринела за един известен бранд, няма да издавам още, кой за модел. Да. И така тръгвам по други пътища, по друга сцена, други работи, че ми се случват. Надявам се да излезе на по-големи сцени от конкурсите. Тоест такъв тип конкурси дават един добър старт, да, за да се развиваш в посоката, абсолютно, която ти е. Но аз даже мисля, че това беше последния конкурс, който ще участвам, защото вече те много са. Да оставя на другите момичета да вземат някоя корона. Аз не снимам вече много конкурси от гърба си. Даже половината вече, като седна да ги изборям, не ги помня. И мисля, че вече сега е време за минимум левела. И за нещо по-голямо. Кажи за някой интересен момент в самата подготовка на конкурс. Това е много вълнуващо, защото повечето случаи всеки един конкурс е на различни. Кое разтърсва? Кой разтърсва? Разтърсва, когато ти кажат името, че си първа. Това най-вече. Но преди това, самата подготовка е, събираме се различни момичета, които не се познаваме. Да ви кажа, до този момент много рядко се е срещало но измечарни, както му казват, нали, да има някакви конфликти, скандали. Аз не съм видяла поне. И интересното е, че не се събират в различен град, в който конкурси наистина са в различни градове. И сме 2-3 дена преди това, правим организации, репетиции, ставаш си близки с тези хора, запознаваш се страшно много хора, наистина, защото не всеки конкурс е бил в различен град. И емоцията е много различна. После започва подготовката за грим, прически, бърза и постоянно се бяга и се бърза, защото никой не е ориентиран, някой закъснява, няма го звъни, са къде си. Много е готино, наистина много готино. На мен лично много ми хареса. Момента, в който стъпя с токчета на сцената, вече всичко просто пада и забравям за всичко настранично. Адреналин е така. На такъв тип форуми успяваш ли да намериш приятел сред те, може би да се нарекат противнички, конкурентки? Ами на момента на самия конкурс всеки нарочно се държи добре, защото ако примерно стане някакъв конфликт, може да я изгонят, може да се скараме и да има някакви наказания, не знам, може би заради това е причината, за която всяка се държи приятелски. Защото там наистина вие не сте отбор както в футбола и... Именно за това казах и да, противнички. Да, там си сам. И точно смятам, че всяка една... Не са толкова глупави момичетата и ако се държи вулгарно и грубо и грозно, другите ще отсвирят и тя няма да е много окей в следващите дни до края на конкурса.
и че по-добре да си приятел с всички. Но такива близки приятелства на този етап нямам. Освен с организаторката на конкурса Мариана Маринова, с нея си поддържаме много страхотно отношение след особено този конкурс. Постоянно ми се обажда, но в нея мога да намеря приятелско лице. Но в другите момчета. Тя беше и при нас на гости също. Да, гледах аз. Обаче, кои са трите най-важни качества, които тебе си те съпровождали, ти си следвала? Ами като за начало, това е мис Силикон. За всеки конкурс мога да кажа, нали, какво трябва да имаш като качество. Значи за мис Силикон е логично, че там повече се гледат корекциите. Нали, не е толкова доколко ти е голям силикона, защото аз участвах в мис Силикон и миналата година лятото. Там не спечелих, там бях втора. И поради простата причина, че наистина момичето, което участваше, си беше с повече корекции. Не, то не е до големината на силикона. Тя просто си беше по-мис силикон от мен тогава. То не е до големината на силикона, по-скоро е до съвкупност е. Да имаш корекции, но да имаш тяло, визия, излъчване, все пак не може да за сцената да вървиш като кон. Ама да имаш и такива цици. Да, също няма как. Или пък да си много несимпатична или целонеприятна, а пък да си с такива цици, което го има. И този като вариант. Но това е. Колко корекции имаш по себе си, ако не е тайна? Ами аз имам по лицето корекции. Сега след конкурса, тъй като аз печелих 10 000 лева на конкурса, си направих и дупето 300 кубика и имам два пъти слагани силикон. Смяна, защото не ми харесваха. Добре, как разбираш, примерно, че нямаш хубаво дупе и искаш да си сложиш 300 кубика? Защото аз съм много слаба и там, където първо почвам явно да отслабвам е дупето и реших, че искам да го направя. То вече е модерно, вече всеки втори се го прави. А това не е ли пристрастяващо? Да, да. Тоест след дупето следва нещо друго? В началото, много ме беше страх и бях против дупето. Казах, ще ходя да тренирам, ще се блъскам в залата, няма да го направя. Обаче сега като дойдоха така малко свежи пари, към защо да не го направя? Но аз го направих с кубици, които те са геобразни, те се разграждат и не е имплант, който да остане вечно. А след някой друг месец това нещо няма да ми го има. А това означава ли, че би го повторила? За сега да. Може да друго да пея тогава, когато се случи, нали, да виждам разликата, но то е като всичко. Когато видиш една жена да е прекалила с устни, брадичка, скули или нещо друго, тя почва да не се харесва, когато то започва да изчезва и още, и още, и още. Така има жени, които стигат крайности, в които всички тоест, знаем. Тоест, ти не си за крайностите в никакъв случай. Абе, прекалила съм тук там малко, ама... Но ти го осъзнаваш. Да, осъзнато е и се стискам. Опитвам се така да се задържа да нига. Но в началото, когато почна да си правя корекциите, всеки път като хорех, примерно на устни, много ме беше страх. Ало, спих ментаглок и валериан, ужас, там стисках тези столове. Сега с кеф сядам, лягам, дай, иглици. Вече не боли ми, пристрасяваш се, както при татуировките си, една малка няма се задоволиш. А какво би казала на малките момичета, не казва младите, а на малките момичета, които подражават на такъв тип жени, които всъщност по-скоро прекаляват с импланти, с разни интервенции. Това е една тенденция, която младите хора някак си имам чувство, че са я приели. И хора като за нещо вече теб, напълно мисля, че нормално. Могат да кажат нещо. Да, значи принцип малките момичета гледат много такива миски и ето, ние сме примерите им. И точно заради това много от хората в социалните мрежи нас ни линчуват, хранят ни, защото и ни обиждат много, защото едва ли не тяхните деца сега ще искат да приличат на нас и ние едва ли не сме нещо лошо. Всеки прави каквото иска. Аз лично, жените, които най-много заглеждам, са напълно натурални жени. Жените, на които казвам красиви жени, са напълно натурални. Много малко остичка може да има. Но това са жените, които заглеждам. Такива жени като мен в момента, аз не мога. Да, харесват ми, но не мога да кажа, че са най-красивите. Това да всеки прави каквото си иска. Всеки както се чувства добре в кожата си. Някоя се чувства с 1000 кубика да отива и да го прави. Никой друг не може да я съди, защото те нито носят нейните обувки, нито врат по нейния път. В този бранш ти откриваш ли приятелство? Модния. Не. Няма приятелство там. Там всичко е общ интерес, както да ти кажа честно, да го виждам и в приятелствата напоследък.
тъй като аз по пътя до тук изгубих много близки хора. Изгубих приятелка, която ми беше много близка. И почва с една завист. Семейството ми имаше период, в който и той нещо се беше отдръпнал от мен, тъй като зачах. Не приемах това. Ми, да, не приемаха това нещо в началото. Един момент всеки претръпва. Даже майка ми, сестра ми тая година искаха само дето не се сбиха, коя дойде на конкурса да ме гледа, защото сестра има малко дете и трябваше някой да го гледа. И да видите, се караха коя да остане да го гледа. И в един момент това всичко претръпва. А много ми е интересно, кое е най-скандалното за теб предложение, което си получавала? Не било то само в сексуална гледна точка, по принцип. Чисто като въображение, хората са много богати, като видят една хубава жена. На въображение, не всички са. Да, повечето те. Ами в една дискотека една вечер, даже това предложение ми беше очи в очи, не по социалните мрежи, в една дискотека една вечер, видимо доста възрастен мъж беше, сам на бара, и дойде и ме попита колко пари искам да се сваля обувките, да му се продам чорапите. Хора, казвам, да след това 30 минути гледах в една точка и не можах да взема решение. Тихо, бе, сега аз да си ги продам, пък в крайна сметка, какво хората, какво ли ми продават в OX, аз чорапи продам в дискотеката. Викам, ако му кажа някаква по-голяма цена, ако е готов да я дава, що пък да не? Ще сваля чорапа, ето чу. И направи ли го? Не, разбира се, аз бях потресена просто. После, на следващия ден, вече като симулирах това предложение и го помислих малко по-трезво, защото в дискотеката хора, мора, музика, пиеш, да. Не го мислиш, обаче на другия ден така да дам, викам, що пък не го направих. Кой ти ги дава? Аз те харесвам, разбира се, но пък мъжете, които те харесват, които искат да застанат до теб, кои трябва да бъдат те? Как си ги избираш? Кой е перфектният мъж? Перфектни хора няма, аз лично изобщо не съм перфектна. Голям трън съм. Обаче мъжа, който искам да бъде до мене, първо по визия със сигурност не ги избирам, защото повечето ми гаджета са били доста грозновати. А по-скоро по отношение, защото това да имаш много пари, примерно, защото сега да кажа, аз разбира се няма, не искам беден. Който да питаш няма да иска беден мъж. Но това да имаш много пари не означава, че те пари са мои, че на мен ще ме ги даваш. Ти просто ги имаш и ме харесваш. Това не означава, че са моите пари, след като си стана гаджет. Съответно, аз искам отношение, искам да виждам, да знам, че мога да реша на този човек. Да знам, че както съм с най-добрата ми приятелка, сядам и казвам всичко, което не искам и се е случило, мога да плача, да споделям най-такива съкровените си мисли и тайни, които на никого друг не бих казала, да седне да мога да му го кажа. Тоест, търсиш приятеля в мъжа? Търся приятел, по-скоро да. Търся, то си пак чиста психология, търся си приятел в мъжа, защото... Секса важен, какво? Разбира се, секса също е. Те са много факторите, в които се градят. Секса с приятел не можеш да правиш, колешки. Откъде знаеш? Добре. Кой не ти харесва в наши дни? Кой не ми харесва? За моя живот или по принцип? По принцип. Не ми харесва, че всичко... Но ако споделиш и в твоя живот, би било чудесно. Не ми харесва, че всичко стана супер фалшиво. То всичко е супер фалшиво. Като почнеш от храната, вече и кулите са ни фалшиви, хората са фалшиви, нищо не е истинско. И ти в един момент, тъй като не мога да промениш ситуацията, се премиряваш и ставаш и ти фалшив. И ти го осъзнаваш, че което сега днеска трябва да си там, защото трябва да го направиш. Там трябва да говориш така, защото просто е такъв живот. И това е грозно и гадно, ама примеряваш, защото не мога да го промениш, че живееш по начина, по който живеят всички. Е, живяла ли си истинската любов до този момент? Сега в момента мога да кажа, че съм била истински влюбена и обичана и много такава емоция, обаче сигурна съм, че ме чака някъде е там нещо по-голямо, сигурна съм. Ако получиш предложение за участие в някой български филм, би ли приела? Да, бих приела. Преди няколко години бяха поканили. Обаче, може би заради визията ми бяха ме поканили за филм, който е... Чак да участвам за малко и то такава нот сцена, която... Сега снимам се по бельо, но... Нот. Не има граница. Да, горната част на бельото, на дрехите ми нямаш да го има. И просто отказах, защото... И тогава бях доста по-малка и викам, мама, някой удар ще получи вече с мене. Всеки път се обажда, като прочете нещо. Карино, пак ме разплакваш. Да, те нашите... Тати не, тати по-скоро мама е мъжа в семейството и тати по-такъв гордей са, искам да ви кажа. Тати са гордее. Даже след като спечелих, аз и нищо не му казах на човека. Отидох, спечелих си хоронката, се прибрах и тебе дори след това ден вик. Карино, идват хора да ми честичат тук, вкъщи, че станала първа.
а на мен нищо не си казала. Той се радва, доколкото това малко по-така. През тези конкурси. Стига вече, взими си някакво нещо по-сериозно да правиш. Тя смята, че това е също несериозно, а бе сериозно. Защото дърпа на други и всяко нещо си идва времето. Ти каза, че се разделила с много от твоите приятелки и приятели. Коя според тебе причината за тази раздяла с тях? Видимо ми започват... Тръгваме заедно от първата стъпка. Видимо ми те остат като сянка отзад. Остават зад мен, остават ничучи и почва са... Отиваме някъде се Карина. Карина, Карина. И тя или той остават на заден план и почват в един момент да изпитват злоба. И накрая, ако не си тръгнат доброволно, ще направят някоя тъпоче и пак ще се тръгнат. А остана ли ти някой, който все пак е ценен от приятелите ти? Преди това никой не остана. Имаше доскоро човек, който 11-12 години бяхме приятелки. И си тръгна. Просто реши, че трябва да го направи и си тръгна. Дори сега... даже не получих обяснение. А сега имаш ли приятели? Хора, които би могла да наричаш приятели? Ами, в момента съм и главно мъже приятелите и имам момичета, които общи интереси факт. Близка приятелка, така, която да снеса да седа на масата и да й кажа, мило, това и това ми се случи, нямам. Казваш мъже приятели, това по-скоро аз не мисля, че би могло да има чак такова приятелство. Е, те може да не са ми много приятели, де, обаче са по-съверени като хора, отколкото повечето жени, с които да, са в моята сфера. Да, психиката на мъжете е по-различна. В моята сфера, говоря. Сега мога да намеря в лицето на някоя жена, която не е в моята сфера, сигурно приятелство, но то ни се движиме според живота, който живееме и аз излизам с момичета, които са на моите, на моето ниво. За какво мечтая, Карина? Голямата сцена. Като каква се виждаш? След 5 години, примерно. Ми искам да съм успял модел, защото всичко това, което съм направила с тия в тези години, не искам да се просто една излагация, защото имаш и много излагащи такива ситуации. Не искаш да си от хората... Да, които просто са прекратили с един конкурс Мис Силикон или нещо такова и после са започнали да работят нещо съвсем различно. И само дето хората са били в устата на хората дълго време. Аз искам наистина това, що ме почнато да се довърши. И ако мога да изкарвам парите си на световна сцена като модел, примерно, защо не? Един ден да снимам за Гес, за Диор, защо не? Ако мога да го направя, защо не? Мога да го направя, то няма невъзможни неща. Стига колко силно искаш нещо. Аз ти пожелавам на първо място здраве, защото определено целите си ги следваш. И се надявам. Смело си. Благодаря ви много. Едно пожелание за всички, които ни гледат. Ами, малко по-добри хора бъдете. Защото не знаете какво, когато будете на някои обувките и какъв е бил живота, застигна до тук. We'll be right back.